Абдай, Северняшка фолклорна област, размер 9-8, с дълъг четвърти дял, броим 1, 2, 3, 4. Има много разновидности на хорото Абдай, това видео ще покажа 3 различни варианта. Първите два са по 8 такта, а последният се състои от 2 фигури по 8 такта. Вариант 1. Обърнати сме напред. 4 кръстоски. Отзад, отпред, отзад, отзад. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Две кръстоски, вдясно и ляво, и два прескока на място. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Скок напред с двата крака в шеста позиция и два прескока назад, десен ляв. Раз, два, три, четири. Две хлопки с десен крак на място. Раз, два, три, четири. Подскок на ляв крак и кръстоска отзад в дясно. Раз, два, три, четири. Същото, но с другия крак. Подскок на десен крак и кръстоска отзад в ляво. Раз, два, три, четири. Във всеки такт ръцете правят люш напред и назад, както при дайчевото хоро. Раз, два, три, четири. Да свържим цялото хоро 8 такта. И раз, два, три, четири, два, два, три, четири, три, два, три, четири, четири, два, три, четири, пет, два, три, четири, шест, два, три, четири, седем, два, три, четири, осем, два, три, четири. Вариант 2. 8 такта. Обърнати сме напред. 4 прескока, започваме с десен крак. Напред, назад, назад, напред. Още 4 прескока, напред, назад, напред, назад. Две кръстоски, вдясно и ляво. Раз, два, три, четири, раз, два. Прескок вдясно, с пренасене на тежестта и прескок обратно на ляв крак. 3, 4. Подбивка вляво и кръстоска отпред вдясно. Десен ляв, десен ляв. Още две кръстоски вдясно, отзад и отпред. Раз, два, три, четири. Подскок на ляв крак с удар с дясната пета в средата на прасеца, а след това прескок на десен крак. Раз, два. Същото се изпълнява още 3 пъти, като редуваме краката. 3, 4. Раз, два, три, четири. И при този вариант ръцете са в постоянен люш, напред и назад. Да свържим цялото хоро 8 такта. И раз, два, три, четири, два, два, три, четири, три, два, три, четири, четири, два, три, четири, пет, два, три, четири, шест, два, три, четири, седем, два, три, четири, осем, два, три, четири. Вариант 3. Този вариант се състои от 2 фигури по 8 такта, които се редуват. Първа фигура. Обърнати сме напред. 4 кръстоски вдясно, отзад, отпред, отзад, отпред. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Подскок на ляв крак и 3 подбивки вдясно. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Стъпка с лява пета напред и обратно на десен крак. Раз, два. Два прескока, с които се обръщаме назад, завъртайки се надясно, като пускаме ръцете. Ляв, десен. Повтаря се същото, след което отново се хващат ръцете. Раз, два, три, четири. Подскок на десен крак и набиване с лявата пета напред. Десен пета. Подскок и прескок. Десен ляв. Като накрая изнасяме дясната пета настрани. Две хлопки. Раз, два, три, четири. Ръцете са в постоянен люш, докато има движение надясно и пристъпките с пета напред. След това остава долу до края на фигурата. Да свържем цялата първа фигура 8 такта. И раз, два, три, четири, два, два, три, четири, три, два, три, четири, четири, два, три, четири, пет, два, три, четири, шест, два, три, четири, седем, два, три, четири, осем, два, три, четири. Втора фигура. 4 кръстоски вдясно. Отзад, отпред, отзад, отпред. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Прескок на десен крак, като спускаме левия крак напред, за да опише вертикален кръг отдолу нагоре. Раз, два. Подскок на десен крак, докато левият завършва вертикалния кръг и прескок на ляв. Три, четири. Две хлопки с десен крак. Раз, два, три, четири.
Последните два такта се повтарят. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Три кръстоски отпред. Вдясно, ляво, дясно. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Ръцете са в постоянен люш, докато има движение надясно. След това остават свити в лактите до края на фигурата. Да свържем цялата втора фигура, 8 такта. И 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4.